investing out in soil. And you know, you get the money with the income. Така че имаше местна телевизия, която дойде на нашата акция. Срещнахме се, те снимаха шефа на полската агенция, която е пратила работника в Холандия, и журналистите му зададоха въпрос защо не е ли бил, работника не е ли бил осигуряван, защо не е бил осигуряван. След което шефа каза, че да, разбира се, той ще получи парите, няма проблем. Така че след това получихме потвърждение, че престоят в болницата в Холандия е бил платен. Също така другите работници, които са нямали осигуровки преди това, са започнали да бъдат осигурявани. Това е друг пример за това как чрез директни действия нещо може да бъде постигнато. При това е достатъчно бързо. Чрез легални процеси това е много трудно и дори невъзможно. Your organization is from the Anarcho Union and Flag Union. Yes. How do you see the implementation of the Anarcho Unionism in our society, with revolution, with guns, with mass organizations, with demonstrations, with propaganda, with how do you see it? Because many people have a different opinion. The truth? Yes. All of the above. Okay. Някого ли нужда да превод на въпроса? Не. Да, кози го направо на български. Ами да, аз питам как нали с анархо-синдикализма, както... Нямам, че с анархо-синдикализма, нали, как тяхна организация, каква цели в крайната цена на обществото. Как да бъде постигнат, да рече с оръжие, да рече с организация на хората, да рече с протести, или... The truth is, I don't think about that much right now, because we have to make, in order to ever get to that time, we have to popularize these ideas right now. And so, we're just trying to popularize these ideas as much as we can right now, by showing that we can do things together, something can work, and trying to spread it in society. And if it's not spread in society, anarchism will never work. It will never work by guns. It will never work by 2% of the population putting 98% of the population against the wall and shooting. It doesn't work that way. So the only thing we can do is keep doing our concrete work. Истината за това, което си мисля, е, че нямам време да мисля за това, кое би работило най-добре, защото ако анархизма не е достатъчно разпространен в обществото, няма смисъл от 2%, които имат съвъоръжени и карат останалите 98 да застават на срещу стената и ги стрелят. Няма никакъв смисъл. Единственото, което ние можем да правим, е да разпространяваме идеите за революция, да разпространяваме това, което правим. Защото без това нищо от... Ние реално строим... Реално... За да стигнем до това ниво в бъдещето, ние трябва да разпространяваме идеите си. I would
would like to add one thing. It's just that it's always, on one side, it's always important to set the goals to something that you can achieve right now. Бих искал да добавя нещо. Много е важно да си поставяш цели, които можеш да постигнеш сега. Но никога да не бъдеш ограничаван от това и ако видиш възможност да действаш. Но ако винаги искаш повече от това, което можеш да постигнеш сега, единственото, което ще постигнеш е да се фрустрираш. Но мисля, че работи като при гимнастиката. Ако хората имат малки победи, се научават как да имат по-големи в бъдеще. Предлагам да продължим като се задава на въпроси с дискусия. How many syndicates unions are there in Poland?